Ciао, честита девета купа. Мисля, че за вас вече е трета поредна стана. Как видях финала с ЦСКА? Ами, девета е за клуба, за мен е трета, но пък... Радва, защото течем възможността да продължавам да... традицията, да продължаваме да увеличаваме боя на клубите, които да си прибираме в клуби, защото смятам, че място им е там. И нямаме никакви намерения да им даваме шанс на другите отбори, както и вече клубите да излизат от Пловдив. Матчът потече съвсем нормално това, което очаквахме. Очаквахме да почнем малко по с напрежение заради агитката. Със сигурност нито нашия отбор, нито отбора на ЦСКА играва при такава агитка. И трябваше време да се отпуснем от това напрежение. В момента, в който го направихме, се видя разликата във втория гейм. Като цяло разликата в нивото на двата отбора. Може би малко ме беше третия гейм, когато поведахме. Свалихме нашата концентрация и дахме възможност на отбора на ЦСКА да се възползва от двете леки ситуации. Със сигурност и техните фенове, които бяха дошли да ги подкрепят, успяха да ги съживат и те се възползваха от възможността да спечелят гейма. Но поздравение изцяло за момичетата, че в четвъртия гейм влезнаха максимално концентрирано и показаха какво сме дошли, а не бяхме да се спечелим титлата. Така че и цяло поздравението са за тях, поздравението са за цялото ръководство, което седат и не подкрепят и най-вече са търпелили към всички нас. Първи път виждам толкова емоционали, на какво се бъде това? Ами, след като печелиш купи, няма как да не си. Всяка една купа си изживяваш по съвсем различен начин, с всяка една титла и купа, ти върнеш много нерви, много енергия, за да постигнеш крайната цел. Нормално е, след като сме постигнали една от целите, си да бъдем всички емоционално щастливи и със сигурност този, който не кой е спит, кой не знае какво е.